Ден 6 от писането на книгата ми, като всеки последовател е равен на една дума. Но днес няма да пишем думи, в смисъл след последното ми видео Никой не ме последва. но пък ще ви разкажа малко повече за книгата. Опа. Сигурна съм, че това е книга, която ще промени супер много животи. Книгата разказва за лошия мъж, който има нарцистичен характер, който е доминантен, който не се спира пред нищо и може да има всяка, която пожелае. Защото е като хамелеон и може да се напасне спрямо жената, която стои срещу него. И тук идва и главната ни героиня, която се влюбва в него. Очевидно. Историята е разказана по доста заплетен начин, но ако тръгна сега да ви разказвам, ще ви издам доста неща. В книгата се разказва за доста насилие и целта е да научи момичетата да обичат малко повече себе си и да знаят кога трябва да кажат не, защото в противен случай може да завърши по начина, по който всъщност самата книга завършва. И повярвайте ми, не е това, което си мислите, защото вече знам какво си мислите. Тази поредица, която започнах, е именно да затествам моето постоянство, защото доста често се отказвам бързо, когато не виждам желаните резултати. Така че може да ме последвате в Instagram. Още не съм решила към кой ден, но ще избера няколко човека, на които да пратят доста голяма част от книгата ми, за да може да ми кажат тяхното мнение. И много ми се иска хората, които ме следват в Instagram, да могат да се включат изцяло в процеса. Така че